Klassiklerle davet edeyim bir dansa benimle beraber oynasın. Yani sen tanıyayım Kristi. Tekrar, yani ben sağlıkçı olduğum için özür dilerim. Tekrar hepsinize hoş geldin diyorum. Yani kusura bakmayın, ne kadar Türkçe konuşabilirsem konuşarım, mecbur gene Bulgarca konuşmam gerekiyor. Както винаги, добър вечер пак от моето име, Пренесна Кръсти. И това... И това пада на моя чест. Така, ще ме извините, че малко обръщам внимание на околните. Така, сега ще поканя, просто има един сюрприз за всички. Значи, една изненада. Не мога да викам! Чувате ли ма? Искате ли още? Ама аз не съм певец. Аз съм един най-нормален студиен работник. И просто за 3 минути, 5 минути трябва да се чисти танцинга и затова трябва да направя нещо за вас. Значи, там околните хищни ма харесват. Ачка се всеки любовно слава. Сега чувате ли ма? Много се радвам. Значи, какво желание имате към мен? Да изпея нещо? Да зарадвам с нещо? Нещо друго? И аз съжалявам много. Значи, колкото съм красив, колко съм лош. Това да го знаете. Но, винаги съм, уважавам и трябва да съм, и съм длъжен да уважавам всеки, който може. Предимно, най-вече ви казвам пак, добър вечер и добри дошли. От името на Али и Смигю, на тяхното тържество. Това е 25 годишнината от тяхното съществуване като мъж и жена. Значи, накратко казано. Благодаря ви сърдечно. Благодаря на тази музика, че е до мен. И имам голям кураж, че се радвам, че тя ме подкрепва. Да, така.
пак продължавам с някои гости, дето не мога. Ще поканя господина, който на тия младоженци преди 25 години е направил, двамата са създали нещо да направят. Сега искаме да му направим пак нещо такова. Значи, това ще бъде взаимно. И така, поканвам гостенина, който ще включи гражданския брак на двамата. Извинявайте много, няма много време, имам още 25 брака да включвам. Имам 35 семейства да развеждам. И още толкова да ги вкараме в затвора. Обаче, monsieur, je vois pas clair, désolé, vous pouvez allumer la lumière. Je suis vu. En fait, il y a des Français aussi qu'on peut traduire pour vous. Bienvenue. Désolé, on n'a pas beaucoup de temps. Qu'est-ce que faire? Parce que j'ai encore 25 mariages, 35 divorces, etc., etc. On n'a pas beaucoup de temps. Pour ça, on va couper un peu de Şimdi bir de Türkçesini tercüme edelim. Özür dilerim. Çok fazla zamanımız yok. 25 tane evlilik yapacağız da, nikah kıyacağız. 35 tane boşanma davası, daha uzun. Okay, if you somebody want to tell to English, okay. Biraz anladık kendimizi galiba. Alright, thank you. Sağ olasınız. Şimdi göremeyim çok iyi. Ben yaşlı olduğum için göremeyim. Işıkları lütfen. Lütfen ışık yok çünkü yaşlılık. Ya bir fazlası yanmış. Fazla ne demek? Senin fazla ne demek? Senin fazla Gülten. Gülten mi yandı? Ne zaman yandı ya? Gülten mi yandı? Ben zannederdim sen yandın o birazdan. Şimdi siz en önemlisi, size döneceğim. Lütfen kusura bağlamayın, aklımı dönebilirim. Първо на български. Понеже сме интернационална държава и се намираме в Европа, ще го преведем на 15 езика и на който не разбере да дойде да каже кой език иска и ще го преведем и на неговия. Вие сте интернационал. Скъпи младоженци, уважаеми родители и гости,
Добре дошли на това сватбено тържество. От името на младоженека и младоженката ви пожелаваме приятно прекарване и много щастие, здраве и успехи. Най-първо за вас, но сега да видим към младоженците. Да произнесеш първият тост е отговорна и почтенна задача. И аз съм щастлив да направя това за старото семейство. Днешният ден някак неизбежно ни върна преди 25 години. Искрено и от цялото сърце ви желаем съюзът, сключен между вас, да бъде съюз на любовта, разбирателството и радостта в вашия дълъг семейен живот. Уважавайте се, вярвайте си и се обичайте. Това са истинските съкровища, които пари притежавате. Защото животът не се измерва с богатства и пари, а с мигове, като днешния ден. Желая ви звънът на чашите с вино и блясъкът в очите ви съпътстват през целия съвместен живот. Sayın misafirlerimiz, hoş gelmişsiniz, sefalar gelmişsiniz. Bizim bu iki gencin nikah törenine biz gören göreyiz abi. Pardon. Onlar görsün, siz sonra sabahla. Reklamlardan sonra görün.